Католицизма през 17 век, 16-17 век има своето влияние. Това е интересното, че тук има много богато лапидариум от надгробни кръстове. От периода 18-19 до 1905 година тук е било последното погребение и се премахва гробището. Това са гробове, някои от тях са католически. Това е защото надписа е отпред. Католичество? Да. Сега, колко са били католици или е повлияно, вече не можем да докажем. Но лапидариумът е изключителен. Лошото е, че през периода на 50-те години на социализма и хубаво и лошо. И, за съжаление, това е лошо, защото част от камъните от тук са вадени и са слагани в основата и на този мост. И там е подпирана църквата. Добре са направили, че са подпрели, поне да не се събори. Ние заварихме, аз като започнах да преподавам история, имам един куп перипетии, не са важни, когато ведох учениците тук и какво последва и така нататък. Но това е уникално и малко